Трябваше да те запишат камерите, трябва. Еми, що да отидеш в парламента? Там тръгнаха ли си? Я виж себе. Ако трябва, ги свикни нещо да им кажеш за този бизнес форум и ти го изговори. Че нали само дига пушилка, както вчера си казал, нали, не подкрепата трябва колко няма и 20 часа. И то от тебе трябва да прозвучи, че въпреки вчерашния му тон и глупости, аз отново съм бил държавнически, съм те пратил, за да не се усети в инвеститорите, в японския бизнес и хората, каквото и да било. Отново съм бил по-мъдрия. Ма ти трябва да го изговориш това. Както вчера му го чух, не значи да вчера ни е подкрепил, да кажа ти. Намери бързо повод, ако парламента има... Това искам да го чуем във вечерните новини, че аз тръгвам сега да вечерам с Урсо. Трябва да го се подиграваме, да изглежда смешен. Защото вчера от ялостта си изговори всичките те работи. Днеска, и аз вчера го казах, и ти мога да си го използваш това, ако не го направиш в парламента, нещо да отидеш, защото Влади и мен да мислят, че са там и Валери. Я ги виж и ми чупни само да ми кажеш. Айде, да. Айде.